Сега кажи, обичаш ли татко, не обичаш ли? Обичам татка. Викай. Обичам татка. Отначало има значи хубави песни отначало има. То от начало започна след Не, малко. тут не отначало. Той точно го набара ти на 22-та, 23-та песента се. Аз не знам. Чай малко. И сега ще. Обичам татка. Друга кой обичаш? Мене обичаш ли, ма? Обичам Татко ти как се казва? Зики. Ахай. Познавам го. Кого го познаваш? Колко го обичаш? Покажи. С ръце покажи колко обичаш татко. Много. Много обичаш татко си. Добре. Тебе много обичам. И мене ме обичаш? Да. Ле. Друго? И другия батко обичам. И Мералке. Всичко обичаш? Да. Але много си сладка ти. Да. Сега видеото ще покажа на татко ти. Сигурно ще се разплаче като те види. Той много те обича. Много, много те обича. Той само за тебе живе. Тай ми каза. Снима ли ма? Да, снимата. Кажи му който искаш сега. Искам да ми изпрати колела и лаптоп. Зеки, чуваш ли? Колело иска. Babasına mı hangisini gösterirsin babasına? Лъжи, чак се вирам. Sevmez mi Как е? kızım? Ей, снима. Стой още малко, говори на татко ти, после ще му покажа. Ако не ти купи колело, не знам какво ще стане. Какво правиш, детатко? Кажи сега цената. Какво правиш, детатко? Татко какво прави? На работа отиваш ли? На работа отиваш ли, скарваш ли парички? Храниш ли са? Храни са хубаво, де. Храни се хубаво, храниш ли се? Така. Колко си сладка.